Скъпи българи, след месец ще избираме президент. Внушават ни, че изборът е предрешен, че залогът е маловажен. Но изборът ни ще е съдбоносен. От нас зависи, ще продължи ли упадъкът на българската държавност и разграждането на общия ни дом. Или най-сетне ще си върнем контрола върху съдбините на България. Ще допуснем ли след четвърт век на политически преход да се озовем там, откъдето тръгнахме? Ще бетонираме ли монопола на новата партия държава или ще се върнем достоинството на свободни граждани? Вярвам, че да си българин не е участ, да си българин е чест, да си българин не е орисия, да си българин е амбиция и апатията не е решение. Сега имаме шанса да кажем думата си, да сложим край на празнословието, да се обърнем към истинските проблеми – бедността, несправедливостта и липсата на сигурност. Като офицер съм се заклел да служа на България още в началото на пътя си. Приех да вляза в битката за президент, защото в трудни времена е нужен характер, точна преценка и твърдост. Ще работя за обединяването ни около национално значими цели. Ще се боря външната ни политика да се изработва вътре в страната ни и да се отстоява навън. Днес правим тъкмо обратното. Ще следя законите да се приемат в интерес на гражданите, а не в услуга на корпоративни или външни фактори. Като върховен главнокомандващ ще работя за сигурност на държавата и на всеки гражданин. Ще се боря България да не се превръща в буферна зона на Европа за бежанци и мигранти. България трябва да бъде лоялен член на НАТО и Европейския съюз, но не с заклинания в евроатлантическите ценности, а с реалните способности на въоръжените си сили и с активната си политика в интерес на българските граждани. Днес хиляди българи са на гурбет зад граница, а децата и родителите им ги виждат само по скайп. Ще работя за това България да стане подреден дом, в който има бъдеще за всеки. Защо да ми се доверите? Защото съм един от вас. Защото не съм от статуквото. Защото няма да ви предам. Ще бъда гласа на българина. Ще бъда отговорния държавник. Ще бъда президентът, който ще изпълни със смисъл и достоинство президентската институция. Помнете, промяната започва от вас. Промяна за доброто на България. Генерал Румен Радев. За доброто на България. Купуването и продаването на гласове е престъпление.